Аз съм инженер Петя Аврамова, кандидат за народен представител на политическа партия ГЕРБ от Враца. Като депутат, инженер Аврамова е участвала в 2 парламентарни комисии по енергетика и вероизповедание и парламентарна етика. Работила е върху 4 законопроекта в областта на образованието, енергетиката, финансите и изборния кодекс. По време на кариерата й като заместник-кмет на Враца, в общината са стартирани едни от най-важните проекти за региона. По време на управлението на ГЕРБ във Враца започна изграждането на водния цикъл, за който бяха осигурени 136 милиона лева от оперативна програма «Околна среда». Бяха осигурени многомилионни инвестиции за развитие на туризма. През следващите 4 години приоритетите на ГЕРБ ще бъдат подобряване на бизнес средата и категорична и качествена реформа в професионалното образование. Ще работя за подобряване на инфраструктурата в Северозападния регион и реализиране на така необходимите ни политики за развитие и просперитет. Ще се боря за пълна държавна подкрепа за пострадалите от наводненията. Гласувайте за ГЕРБ, защото сме отговорни към бъдещето ви. Гласувайте за стабилна България. Време е! Купуването и продаването на гласове е престъпление.